Добър вечер на всички по едно голямо благодаря. И винаги съм казал, че приятелството не се купува. Аз поне в тези години успях да не купувам приятелство, да го доказвам, че мога, че го искам, да го желая. Затова на всеки един искам да благодаря от все сърце за този великолепен ден, за тези 60 години, които изкарахме, ще го продължаваме да го изкарваме. На Мариана да благодаря за тези 38 години, защото също юбилей. Преди 38 години ми каза да. И до днес сме щастливи като семейство, като майка и баща. Приятели, забавлявайте се и ви казвам благодаря ви от все сърце. До 38 години е цифра. Аз също искам да благодаря от сърце на Мариана, защото за да ви казвам благодаря ти, че ми пое в твоите ръце. Без нея, без успеха. Нали старите мъдреци казват, че всеки успял мъж винаги стои една силна мъж. Искам да си намислиш нещо, така от сърце, и всички вие да си намислите нещо за него. И всички заедно да духнете свещичките. Защото вие сте едно прекрасно семейство. И искам да го направите точно като семейство. Намислете си. Готови ли сме? Ние пеем Happy Birthday. Готови? Happy Birthday to